женски традицион, на две стари женски традиционни занятия. Едното от тях е боядисване с естествени багрила, което в миналото всяка една жена е извършвала в дома си и е използвала естествени багрила за боядисване на всички тъкани. Майсторката Димитрина Илиева много може да ви запознае, да наблюдавате демонстрацията й. Другия занаят е също традиционен. От един производител медар от Габрово, който се казва Бончо Малчев. За всички вас в изложбената зала на старото школо, точно при входа на село Боженци, е наредена изложбата на Регионален исторически музей град. Чичо, покажи ми, батя, за Габрово.